Бъдете на щрек, когато купувате продукти за растителна защита. Етикетите трябва да са на български език. Купувайте продукти за растителна защита от надежни доставчици, за да гарантирате защитата на вашето здраве, вашите доходи и околната среда. Спрете употребата на нелегални продукти за растителна защита. За да съобщите за незаконни продукти за растителна защита в България, обадете се анонимно на безплатния телефон 0800 18 112.